Като всяко начало имам едно пожелание за хората, които подписват документите за решение в това място. И имам няколко неща спрямо тях. А те са: при условие, че ви давам за бъдеще нещо, не би трябвало да дадете for free на Румен Явор мен. Споменавам Станислава. За Жичко споменах преди малко. Нетко Жечев. Та... Нали ме разбрахте? Турски думи ползвам, когато има нужда. В момента говоря на български, милиона. Чрез ямбулски, шеховски дори, с каргонски акцент. Така, нужни са ни 45 000 паунда. От тях заедно подписваме договор. 15. $15,000 се плащат за самия евент. 5 отиват вътре при вас платени за дейността, която извършвате като дейност, като място. Аз те работя, аз не съм като господа депутатите. Където и да се посетя.